това видео правя сравнително изследване относно нелегалните Bluetooth устройства между две групи – стандартна и контролна. Нека да видим стандартната група. Това са пътници от самолет по линията Лондон-София. Те са около 200 на брой и тук засяках 99 неизвестни Bluetooth устройства. Bluetooth има обсег на действие максимум 50-100 метра и със сигурност всичките тези устройства се намират на борда на самолета. Искам малко да поразсъждаваме на тази цифра. Всъщност тя е доста шокираща, тъй като не съществува социална ситуация, в която 50% или всеки втори човек да има включен Bluetooth. Нека добре да разгледаме голямото разнообразие от Bluetooth устройства и да се опитаме да си представим кои за Бога биха могли да бъдат тези устройства. Телевизори, принтери, дронове, клавиатури. Най-многобройните Bluetooth устройства, които може да допуснем, че са активни на борда на този самолет, са бежичните мини слушалки, ръчните часовници и най-вече телефоните. Сами разбираме обаче, че не е възможно да имаме такова огромно число от тези устройства, които да са включени на самолета, особено като се има предвид, че по-голямата част от пътниците най-вероятно са включили телефоните си в режим на полет, както са помолени от екипажа в началото на пътуването. При такова положение със сигурност може да заключим, че тук става дума за някакви неизвестни Bluetooth устройства, които производителят целенасочно е скрил от обикновеният потребител. Интересно, какви са тези устройства и каква е тяхната функция, за да не желае производителят да разкрива информацията за тях? Да допуснем за момент, че това са втори Bluetooth устройства в телефоните, които производителите тайно са вградили в телефоните, или пък това са мини Bluetooth устройства, скрити в дрехите. А сега нека видим контролната група. Това са членовете на Бялото братство, последователите на българския духовен учител Петър Дънов. Събота сутринта и те се събрали на полянката си в Парка на свободата в София, където играят свой ритуален танц Паневритмия. Мястото е напълно изолирано заради гъстата гора наоколо и старателно преброих участниците, за да съм сигурен в резултата. Тук при 190-200 души участници откривам едва 16 такива устройства. Това е наистина значителна разлика. Около 6 пъти по-малко устройства. За да съм сигурен, че това не е случайно, правя теста отново на следващия ден, но този път на друго място. Мястото е извън София, на поляна на Витоша, отново сред гора и напълно изолирано. Някои от хората са същите от предишния ден, но има и други, които са нови, но са също последователи на Бялото братство. Резултатът напълно съответства на този от предишния ден. Само 10 неизвестни устройства за група от 130 души. На какво би могло да се дължи тази разлика? Тук няма разлика производителите на телефони, защото телефоните са от същите производители, като на тези от пътниците в самолета. Следователно отпада вероятността това да са каквито и да било устройства, свързани с тях. Не могат да бъдат и дрехите, защото и те не се различават от другите с нищо съществено. Но затова пък тук има една значителна разлика от стандартната група и това е, че сред тази група от хора почти няма вакцинирани. Вакцинираните са едно наистина рядко изключение. Това е и единственото логично обяснение за разликата в броя на откритите неизвестни Bluetooth устройства. А ето и какво е говорил и учителя Петър Дънов на своите последователи за ваксините. Той е говорил, че човек трябва да се вакцинира чрез храната, че ваксините не са ефективни, че невакцинираните по-малко заболяват и по-малко умират
и че без вакциниране може да се посрещне всяка болест. А може ли всеки да направи такъв сравнителен тест? За целта е необходимо да се намери подходяща контролна група, за която се знае, че има по-малък брой вакцинирани в сравнение с средния брой за страната. И ето една такава чудесна контролна група могат да бъдат учениците в училищата. Броят на вакцинираните сред тях е много нисък и в същото време имат телефони, което позволява телефоните да бъдат изключени като потенциален фактор, който влияе на крайния резултат от теста, както го направихме тук. Много от училищата имат големи дворове, които биха могли да позволят да се направи прецизно измерване, тъй като би могло да се намери зона, която да е минимум 50-100 метра отдалечена от всички граници на училищния двор. Това позволява да се проведе достоверен тест, тъй като Bluetooth обхвата е максимум 50-100 метра. Така, при добро желание, всяко училищно ръководство с подходящата база може да проведе такъв експеримент и извън всяко съмнение да докаже наличието на Bluetooth емисии от телата на вакцинираните. Каква прекрасна възможност за истината да излезе наяве и да бъде отпразнувано подобаващо. Благодаря ви, това е от мен. За повече информация посетете сайта bluetoothfreedom.com.